всички заедно. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Miranda. Happy birthday. Пазете се! Пазете се! Ще излезе пламък! Пазете се, ще излезе пламък! Сега трябва да си намислиш едно желание, което ти е много истинско и скъпо и само ти да си го знаеш и тогава ще го Пише така и се разтвори. Ще почне да се върчи. И когато си го пожелаеш, тогава духваш свещичките. На ум. На ум никой да не знае. Пък и другите могат. Хайде всички заедно да кажем честит рожден ден. Честит рожден ден! Изключете го вече. Не може да се изключи. Нищо, нека. Я кажете сега какво ще й пожелаете. Всеки един искам да й пожелая нещо преди. Да стане кралица. Да стане принцеса. Да стане Модел международен. И кралица. И какво беше и принцеса на бял? И какво? Барелинка. Аз принцеса на бала. Принцеса на бала. Да е жива и здрава. Да. И да е жива и здрава. Най-добрата в бъдеще. Какво има? Абе, стига се мърдал масата. Искате ли всички да си направим една снимка? Да, обща. Айде обща с тортата. Може ли аз да играя Само че... Я елате така тук да се събереме около рожденичката. Не пипайте тортата. Не можем да се снимаме с тортата. Айде всички отзади за тортата. Не пипайте. Не пипайте. Елате, Били, застани в центъра там. Били. Ляна, тук в центъра. Били. Застани пред госпожата. Точно там, да. И аз се дръпните малко така. Чете, елате насам. Мини ли нататък? Всички нататък. Мини ще. Мини. Айде да те Сега с тебе. Леле. Чакай. Няма нужда да повече.